Добър вечер! По Агро ТВ вие гледате централната емисия новини с мен Данил Андреев. Започвам с част от темите от деня. Няма да бъде удължена кампанията за директни плащания. Проведоха се консултативни съвети за животновътството и за плодовете и зеленчуците. Има проблеми при доставките на фуражи в Европейския съюз. Земеделският министър Десислава Танева обяви официално сформирания оперативен щаб, който ще работи по въпросите и проблемите, свързани с ефекта на коронавируса върху селскостопанския, хранително-вкусовия и рибарския сектор. Междувременно търговските вериги да зареждат приоритетно с българска продукция, призова министърът. Танева посочи, че към момента не се предвижда удължаване на кампанията за директните плащания, защото това ще доведе до забавяне на подпомагането. Това стана ясно по време на консултативен съвет по животновътство, който беше проведен чрез видеоконферентен разговор. Според Танева, търговците трябва да подкрепят производителите и това е един от начините да се сведе до минимум загубата на продукцията им. Освен това, тя заяви, че има уверение от търговски вериги, че за Великден ще продават само българско агнешко месо. От ресорното министерство съобщиха, че до няколко дни на сайта на ведомството ще бъде качена информация за производители, които могат да извършват онлайн доставки. По този начин потребителите ще бъдат улеснени при поръчването на български продукти. Представителите на сектор животновътство бяха запознати и с хода на кампанията по директни плащания 2020. Министър Танева заяви, че на този етап не се предвижда удължаването й. Вече ще може заявленията да се подават и електронно, а всички земеделски служби също ще работят при спазване на указанията на здравните власти. Освен това, на срещата стана ясно, че се търси механизъм безработни да бъдат насочени към дейности по прибиране на реколтата, както и други такива в сектор земеделие. Проведе се и консултативен съвет по плодовете и зеленчуците. На него бяха обсъдени няколко теми: как да се подпомогне сектора в условията на криза, графиката на плащанията за земеделските стопани и предложенията за промяна на наредба 4 за биоземеделците. Вижте подробностите. Основната дискусия беше насочена към ограничителните заповеди в сектора във връзка с COVID-19 и наблюдаваните ефекти от мерките. От бранша и държавната администрация коментираха и изпълнението на индикативния график на плащанията към земеделските стопани, както и хода на кампания 2020, различни предложения на браншовите организации от секторите – малинопроизводство, биоземеделие, овощарство и оранжерийно производство. Заместник министър Чавдар Маринов коментира текущото състояние на биорегистъра, посочвайки, че 5000 броя оператори са потвърдили данните си, а ресорното министерство ги е проверило. Около 700 биоземеделци все още не са потвърдили информацията. Към момента се правят опити за връзка с тези оператори. Забавянето възпрепятства Министерството на земеделието да предаде пълен регистър към разплащателната агенция, която да пристъпи към плащане на подпомагането по мярка 11 биологично земеделие. От срещата стана ясно също, че вече е публикувана за обществено обсъждане проект на наредба за изменение и допълнение на наредба 4 за биоземеделците. Предлага се подпомагането на групите на полските и ароматните култури да е в размер на 100% за първите 50 хектара, а от 50 до 65 хектара субсидията да е 50% от размера на подпомагането за хектар. С увеличение на площта над 65 хектара, предложението гласи подпомагането да е 10% от размера на ставката за хектар. По мярка 10 агроекология и климат няма да се допуска разширяване или подновяване на ангажименти. Тревожна новина от района на село Лесидрен. Наш зрител алармира пред Агро ТВ, че има съмнения за системно посегателство над стадото му месодайни говеда под селекционен контрол от породата Абердин Ангус. За последните 2 години фермерът е загубил 13 животни, които според него са убити умишлено. Очакват се резултатите от аутопсията.
Митко Петров намира за пореден път едно от животните си умряло, след като последно го е изпратил на паша заедно с баща си. Това е 13-та крава, умъртвена от зложелатели за последните 2 години от стадото на Митко. Финансовите загуби, които фермера търпи, са вече от порядъка на 30 000 лева. В продължение на 2 години ми се унищожиха 13 животни, крави и телета, при различни интервали от време. Обаче изчезваха безследно и не можех да ги открия. Само на една юница намерих скелета, изяден от чакалите, защото се случва през летния период на пасището и другите безследни. Към стопанина са отправени заплахи, след което кучето му е простреляно фатално. Бащата на Митко Петров наглежда животните, докато са на паша. Ето на какво се натъква днес. Изхвърлях се едно изведнъж, като гледам така в далечината, се задава крава и плете краката отдалеко и реве. Викам, какво стане пък с тази крава изведнъж? Отидох близо до нея и тя реве от болки и краката дига нещо като нервност. И пада на земята и се парализира. Обаче и от устата им излиза пяна. В този момент виждам аз на устата им, че има останки, даже сега се лети от фураж. Семейството му е особено обезпокоено, защото не получават съдействие от органите на реда, за да бъдат разследвани случаите и да бъде установен и наказан виновника. До сега хипотезите бяха, когато подавам жалби, неизвестен извършителя, защото се намираме близко до язовир Сопот, че са дошли крадци от Южна България, че ги крали в лодката, че ги клали, че ги отнесли, също, че вълци били ги изяли. Какви ли не е неща... Министър говореха от полицаите. За Митко и баща му кравите са препитание и единственото, на което разчитат, е съдействие от полицията. Производителите на фуражни смески в Европейския съюз са застрашени от недостиг на суровини и се опасяват, че това ще доведе до затваряне на производствени мощности. Затова предупреждават от Европейската браншова организация. Въпреки че опашките по вътрешноевропейските граници вече почти се стопиха, секторът остава в риск, посочват от Европейския съюз на производителите на фуражни смески. Трудностите идват най-вече по маршрута от Източна Европа и Черноморския регион към западните региони на континента. Забавяне на доставките от Украина и Румъния има основно по границите на Унгария, Хрватска, Словения и Австрия, които не пропускат камионите, ако шофьорите не разполагат със средства за лична защита. Затова браншът се надява да заработят предписанията на Европейската комисия, която постанови, че проверките на тировете не бива да продължават повече от 15 минути, а на водачите да се измерва най-много телесната температура. Особено засегнати от липсата на фуражи ще бъдат птицевъдите, тъй като за разлика от потребителите в супермаркета, които могат да изберат друг продукт, ако желаният не е налице, то нямат такава алтернатива. Друга опасност, надвиснала над бранша, е коронавирусът. Ако сред служителите има много заразени, това ще доведе до спиране на производството. В случай, че пандемията продължи, има опасност от недостиг на соя и други суровини, внасяни от трети страни, предупреждават от браншовия съюз. В Германия цените на говеждото месо започват отново да растат, след като през последните седмици бяха тръгнали стремглаво надолу вследствие на коронавируса. Стигна се до там, че много животновъди не бяха готови да предават говедата за клане, недоволни от ниските цени. Промяната настъпи след като големите кланици започнаха да плащат по-високи цени. В момента те са все още под котировките от началото на месец март, но бележат ръст от 10 до 15 цента на килограм кланично тегло в сравнение с най-низките нива от преди една седмица. Това обаче не означава, че основните проблеми са премахнати, коментират от бранша. Говеждото месо е типичен продукт за заведенията за обществено хранене. В момента тези клиенти са отпаднали, производството на хамбургери за веригите
храните за бързо хранене е почти на нулата, а износът на живи животни е силно затруднен. Няма и търсене на кожи, което също оказва сериозен натиск върху цените. Сега обаче има промяна в консуматорското поведение. В началото на кризата потребителите в Германия се запасяваха с туалетна хартия и макаронени изделия, но от няколко дни се увеличават продажбите на прясно месо. Хората, принудени да си стоят по домовете, все по-често си позволяват по-скъпи продукти, в това число и говеждо месо, показват анализи. Очертава се сериозен недостиг на картофи за консумация, предупреждават пазарни експерти. На много места в Европа хората се презапасяват със свежа продукция, докато производителите на бланширани пържени картофи и други подобни продукти намират все по-малко купувачи. В момента картофите са сред най-търсените продукти в големите супермаркети и пазари на открито. Потребителите се презапасяват, а в същото време доставките по веригата са затруднени поради ограниченията заради пандемията от COVID-19. Проблеми създава и липсата на работна ръка. Затова от бранша предполагат, че ще се наложи отварянето на складове, чието съдържание е било предвидено за по-късна продажба. Търсенето на картофи е много голямо, но има достатъчни количества и няма повод за паника. Това каза президента на Германския земеделски съюз Йоахим Руквит. Ако на места има временни затруднения с наличностите, те веднага ще бъдат отстранени чрез доставки от региони с по-големи запаси, увери той. По-сериозни трудности изпитват фермерите, които отглеждат картофи за преработка, тъй като няма търсене от страна на заведенията. Тези сортове обаче заемат най-голяма площ. Много стопани ще бъдат принудени да променят плановете си за следващата реколта. Обикновено сеитбата на ранните сортове в Северна Германия започва около 10 март. Нов метод за диагностика на заболели от коронавируса разработват експерти в Великобритания. Те тренират кучета да надушват заразените, като се практикува вече с диабет и ракови заболявания. Най-добрите приятели на човека разполагат с особено силно обоняние, което им дава възможност да регистрират промени в миризмата, излъчвана от болен човек. Проектът за надушване на болни от COVID се изпълнява от благотворителна организация в сътрудничество с университетски учени. Целта е в рамките на 6 седмици няколко кучета да бъдат обучени да разпознават специфичната миризма, предизвикана от белодробното заболяване, което е причинено от вируса. След това животните ще помагат в процеса на диагностика. Благотворителната организация преди това е обучавала кучета за откриване на заболявания като рак, Паркинсон и бактериални инфекции, като на животните е давано да подушат проби, взети от пациенти. Убедени сме, че кучетата могат да надушат COVID-19, казват от организацията. В момента експертите разработват метод за улавяне на миризмата, за да могат да тренират четириногите. С тази информация приключват новините. По Агро ТВ не пропускайте и публицистиката. Спокойна вечер!